Добър ден, уважаеми зрители! Събота следобед е, аз съм Райна Манджукова и както винаги ми е изключително приятно този съботен следобед да съм във вашите домове, за да се разходим отново по пътищата и кръстопътища български. За да се запознаваме с все нови и нови огнища на българщината извън България. За да стигаме всеки път, всяка събота, защо не и всеки ден, до единствения правилен извод, че няма значение къде сме родени или къде се намираме в момента, ако сме български, ако сме българи, ако в сърцата ни туптят български сърца, значи ние сме необходими на България и България е необходима на нас. Жега е, юни е, но ще започне юли следващата събота. Това е времето, редовните зрители на Облачили бяло го знаят, в което много българи от чужбина се прибират по отпуск и за отпуск в България. И обикновено това е времето, в което Облачили бяло е посветено на една от най-любимите ми теми. А това е темата за българските деца в чужбина, за българските училища в чужбина. Защото, казвам го, и не искам да си помислите, че противореча на думите преди малко, че независимо къде се намираме, ако сме българи, ще си останем такива. Да, ще си останем такива, но ако има кой да ни възпитава като такива. Защото в шарения, глобализиращ се свят, в който е толкова интересно да научаваш нови неща, да се запознаваш с нови хора, да говориш чужди езици, много лесно е да загубиш това, от което си тръгнал, твоето си, родното. Ако няма кой да ти подскаже, че има начин то да се поддържа. И то се поддържа най-вече в нашите български училища в чужбина. Ще кажете какво толкова. Много често говорим за български училища в чужбина. Да, говорим много често, защото първо, те са много. Второ, защото се появяват все нови и нови. Но всеки път, когато говорим за българско училище в чужбина, убедена съм, че имам с какво да ви изненадам. Това, с което ще ви изненадам този път, е, че за пръв път правя предаване за училище, което е току-що създадено. А другото ще разберете, след като ви прочета едно малко стихотворение. Зън, зън, зън. Чуй, какъв е този звън? Тук в училище камбана днес пристига подразняна. Малки умни ученици, нароени като птици, тук в Абу-Даби се учат, с българския да сполучат. Звън звъни тук родна реч, всички идват отдалеч, за България да знаят и света с ума си да умаят. Зън, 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 събудете се от сън и елате в камбана, не в кафето на Рутана. Внимателните от вас сигурно се досетиха каква е втората изненада, а тя е, че училище Камбана, за което ще говорим днес, се намира в сърцето на Обединените арабски емирства, а именно в Абу-Даби. Основател на това училище и автор на тази прекрасна стихосбирка е и мой гост днес в студиото и аз казвам добре дошла на Мария де Брабандере. Правилно го произнесох. Правилно. Здравейте, добре дошла. Здравейте, благодаря за поканата. Много ми е приятно да бъда в това прекрасно студио с такъв добър и приятен водещ. Благодаря ви. Казах, че изненадите са две. Първо, че училището е много младо. Зрителите за 10 години от съществуването на Облачили бяло са гледали вече много предавания за училища. Някои на по 10 години, някои сме празнували заедно 20-25 годишен юбилей. Но всъщност по-голямата изненада е мястото, където се намира това училище. Обаче преди да заговорим за него, бих искала да ви помоля няколко думи за вашият път към чужбина. И към Абу-Даби или Абу-Даби, как е правилно, нека да го изясним. Правилното произношение е Абу-Даби. Абу-Даби. Но в България сме приели Абу-Даби. Означава ли нещо това? Син... Да, нечи си. Не съм много... Да, от арабски има превод Абу-Даби. Да. Добре, няма да ми се сърдите, ако по навик го наричам Абу-Даби. Вашият път към Абу-Даби и въобще към чужбина? Моя път към чужбина започна прозаично. Омъжих се за... Белгиец и заминах за Белгия.
Съпруга ми е много добър компютърен специалист и буквално арабите платиха доста голяма сума, за да го привлекат. Всъщност на белгийската фирма платиха пари, за да може той да отиде да работи в Абу-Даби. Това означава, че преди да се озовете в емирствата, сте живяла в Белгия. Още къде? Някъде другаде? В Белгия. В Белгия само, да, директно в... И от колко време сте в емирствата? 7 години. От 7 години. Това си е доста време. Да. Какво представлява тази страна? Какво представлява тази част на света? Защото то е, доколкото знам, нещо много по-различно от това, с което сме свикнали. И като нрави, и като страна. Обединените арабски емирства са много развита държава. Технологично и всякак. Един от приоритетите на държавата е образованието. Там е много модерно да се учи. Както и да звучи това, на мода е учението. Децата от 2-3 годишна възраст се записват в специални занимални по... Освен училището, което предполагам, че много се държи. Ами да, те тръгват на училище реално на 2 години. Говоря за британската система. Това са, това са предучилища, да кажем, на... Ако сравним с българската система, е вид предучилищна. От 2 годишна възраст те започват да учат азбуката на английски. Не е мале всъщност, защото се оказва, че децата обичат да учат. Това е заложено в тяхната природа. Те са като една попивателна и колкото по-рано започнат да учат, толкова по-лесно повече усвояват и им е по-лесно. Казах мале, защото при нас до 5 годишна възраст, поне в столицата, не можем да си запишем децата на градина, дори когато искаме. Затова така съпоставката беше. Да, там учителската професия е много уважавана, учителите са много ценени. Както вече казах, образованието е основен приоритет на държавата. Е, явно това е свързано и с това, с което казахте в началото. Те затова привличат специалисти от целия свят. Зрителите на предаването може би се сещат, гостували са ми българи от Кувейт, от Дубай. И това са все наши сънародници, които са високо квалифицирани специалисти в своята област. Явно това е практика да се Абсолютно. Привличат такива. Да. А какво представлява българската общност? Много ли сме... По статистика, която ми е известна, 3000, около 3000 са българите в Обединените арабски емирства, като в Абу-Даби... В целите емирства, да. Да, в Абу-Даби са около 1700 някъде, без да твърдя за коректност на цифрите. Тези хора, които аз познавам, българи, познавам покрай училището. Това са високо квалифицирани хора, поканени са да работят в тази държава, ценени са, стоят много стабилно в едно общество, което цени знаещите и можещите. Те си знаят цената, тези българи, и изискват. Изискват и това е едната страна. Другата страна, така, моите впечатления, има два сайта във Фейсбук, които помагат на българите в Обединените арабски емирства, помагат си българите. Задружни са и си помагат. Това вие почти изпреварихте въпроса ми. Едно от нещата, с които много често се занимавам в това предаване, е да разбивам предубеждения, стереотипи, които не са верни. Един от стереотипите, да, казахме вече, че чувала сте го сигурно, българите в чужбина не желаят да се видят един друг, не си помагат. На него вече отговорихте, но в случая с емирствата е малко по-различно това понятие да си помагат. Това е по-актуално като че ли за, примерно, за емигрантските общности, където хората си вадят хляба с много често работа, която не е от тяхната квалификация и така нататък. Това в емирствата, след като българите са високо квалифицирани,
имат ли нужда от други българи? Малко провокативен въпрос. Да. Например, българина иска да яде българско сирене. И помощта се състои в това. В сайта се пита, знаете ли къде продават българско сирене? Веднага отговори на улица, еди коя си, така ще намерите това, лютеница и така нататък. В този смисъл. Тоест помощта е да сме по-близо до България. Да. Лично аз почувствах помощта на българите, когато се захванах с организацията на българското училище. Тогава мога да ви кажа съвсем свободно, че тогава се усети наистина единността на българите. Тогава, когато те са единни и обединени от една голяма кауза, няма пречки пред българина. Още един въпрос искам да ви задам, пак с оглед на спецификата на българската общност и преди непосредствено заговорим за училището. Друго предубеждение, че колкото по-високо интелигентни са българите, толкова по-малко, като че ли, то, може би по-скоро, толкова повече наблягат децата им да се да се приобщават към чуждото. Един вид учи мамо английски, защото той ще ти трябва. Учи мами френски, защото нали, това е бъдещето. Какво кара българската общност в Абу-Даби, какво я накара да потърси начини да си направи училище? Не твърдя, че познавам всички високоинтелигентни и висококвалифицирани българи в Обединените арабски мирства. Познавам за тези хора, тези, които познавам, децата им знаят перфектно английски, говорят арабски и някои други чужди езици, но това, което не знаят толкова добре, е български език. Наистина не познавам хора, които не искат децата им да учат български език и да се запознават с българската култура. Нека да разкажем първо за създаването на училището и после ще ви попитам за самите деца да ми разкажете. И така, как се стигна, как се започна и как се получи? През октомври месец 2016 година, лично за мен, училището започна от един телефонен разговор. Обади ми се Татяна Дамянова, една прекрасна българка, много слънчев човек, и ми каза така. Положението е таков. Има огромно желание, но училище няма. Искаш ли да го направим? Без да се замисля, казах да. И след това направихме среща с всички родители, които имаха желание децата им да учат. И деца в училищна възраст, да, предполагам. Да, и децата. Тогава видях такава решителност и сериозност в очите на тези хора, които застанаха зад желанието си да имат училище, че си казах, няма връщане назад. Ще го направим. Октомври месец казвате, да. Октомври месец казвате, преди това говорихме, че всъщност ноември стартира самото училище за един месец. Ами, как успяхте? Кой ви помогна? Как се случи? Ами, започнахме да работим денонощно, за да се получат нещата. Първото нещо, което направихме, е да сформираме класове и започнахме да преподаваме български език, литература и география и история. Така започнахме. Паралелно с това, по съвет на Министерството на образованието, започнахме и да подготвяме самите документи. А в самото начало ли се свързахте? Веднага ли се свързахте с Министерството на образованието? Да. Веднага се свързахте. Така в някои ваши други интервюта обърнах внимание, че действително да създадеш училище в тази арабска страна е малко по-сложно, отколкото където и да било другаде по света. Особено, ако искаш това да не е тип кръжочна дейност, а да си е сериозно училище по програми, по учебници и така нататък. Защото
трябва или училището да е към част на българска организация, сдружение, регистрирано по закона за, поне при нас, за сдружение с нестопанска цел, или това трябва да е към църква, или това трябва да бъде към дипломатическо консулство, което също с много усилия успяхме да го извоюваме, да може и към дипломатическа служба. При вас няма условия за нито едно от трите. Бихте ли ми пояснила за църква ясно и за дипломатическо също ясно, нямате посолство. Но защо не може да направите сдружение? Самата администрация в Абу-Даби не позволява регистриране на такива общества, организации, обществени организации, които са на етническа основа. Такова е законодателство. Това е тяхното, да, законодателство. И как успяхте да излезете от това положение? Ами бяхме поставени в една такава безизходица. Нямахме изходен пункт, от който да тръгнем, за да действително, за да направим училището. Слава Богу, появи се една възможност. Българин е собственик на един от най-уважаваните музикални институти в Абу-Даби. Валерий Мирчев се казва. Той е от Велинград. Много сърцат българин. Срещнах се с него. Обясних му каква е ситуацията. Стиснахме си ръцете и от следващия петък вече започнахме учебни занятия в неговото учебно заведение. Той ни предостави помещенията, предостави фирмата. Съгласи се да влезем под неговата шапка. Тоест, вие юридически сте под неговата шапка, не само като място за провеждане на занятия. Точно така. Няма друга възможност. Чудесно. И аз съм много благодарна на Министерството на образованието, които проявиха гъвкавост, да, и адаптивност. Именно. И разбиране, защото на нас ни беше наистина жизнено необходимо това одобрение от Министерството, защото ние в такъв вид държава не можем да витаем като свободни електрони, да се събираме, да обучаваме, да разпространяваме чужда култура, без да бъдем под шапката на съответната държава. Да, да имате зад гърба си. А когато България застане зад нас, ние вече сме си съвсем... Споменахте също и за подкрепата на българското училище в Дубай, защото предполагам, че там е сходна ситуацията. Тоест, поне са ви подсказали как може да се излезе от тази ситуация при тях. Подкрепа от българско училище в Дубай сме получили единствено от неговата първа директорка, Анриета Драганова, която в момента не е директор на училището, тя е преподавател в Джордж Вашингтон Юниверсити в Вашингтон. Аз се познавам от времето, когато тя беше директор на това училище и ме помоли да напиша няколко материала за това училище, за да може да се популяризира. Да. Беше важно. Анриета Драганова ми направи схемата, по която да тръгне. Тя беше единствената, която ми казваше на времето: лесно е, ще го направиш. Но не очаквай благодарности. Това с благодарностите е възрожденска тема, по която може да говорим. Не, важно е, защото когато човек прави нещо със сърце, когато прави нещо с душата си, без да очаква възнаграждение, тогава нещата се получават. Именно. Да. Това исках да кажа, че тя това ме посъветва. Добре, мен ми е странно, че никой не ви е подсказал да се обърнете към Асоциацията на българските училища в чужбина. Много по-късно чухме за тях. Да. Но сега вече аз и като представител на Асоциацията в ефир ви каня да станете член на Асоциацията. Благодаря. Ако имате поканата, възможност, юли месец, в края на юли, вие или представител на училище да присъствате на общото събрание. Това е една организация, която показва, че действително, когато сме много, сме по-силни и вървят нещата. Но във вашия случай, действително, подсказването на Анриета е било важно, защото спецификата, както казах, е различна. По-различна, отколкото създадеш българско училище в Вашингтон или в Лондон.
Така че поздравления за упоритостта и за смелостта. Сега да разкажете малко за... Всъщност не, нека да чуем химна, който също е по ваш текст. Дано да ви хареса. Но музиката е на Валерий Мирчев и децата я изпълняват с голямо удоволствие по всички възможни поводи. Тоест, вие си имате не само домакин, не само шапка, но и персонален композитор на училището. Персонален композитор, музикант, всичко. Чудесно. Нека да чуем, уважаеми зрители, химна на училище Камбана. Не много български училища, особено пък тези, които са току-що създадени, могат да се похвалят със свой собствен химн. Училище Камбана може. Нека да го чуем. И така като ги видяха зрителите, така големи, малки, време е да ви попитам каква, на каква възраст са, как успяхте, защото това също не е лесно да направиш училище, когато имаш две деца за втори клас, три деца за пети клас и едно за осми. Как стоят нещата в това отношение? И не само това. Едни говорят български. Да, това ще е следващия ми въпрос. Едни са родени там, други да. Са пристигнали. Едни деца са на родители българи, други са от смесени семейства. Трети пък са чужденци, които искат да научат български. Аз съм много горда с тях. Имаме две палестинци и... от Египет, които искат да учат български език и всъщност... Като нямат нищо общо българско. Нищо общо българско. Те искат да учат български език. И аз съм много горда, че вече могат да проведат един елементарен разговор на български език и могат да четат. Много съм щастлива с тях. То общото, което обединява всичките ни ученици е, че те са много умни. Освен, че са много красиви, са и много... С толкова много... любов говорите за тях, че човек направо ги вижда. Аз си позволявам да ви поканя, за да дойдете да ги видите, да се убедите в това. Аз се гордея с тях. Преподавах на по-големите и съм наистина впечатлена от тяхните познания по българска граматика. Наистина, разбира се, тяхното високо ниво е резултат от сериозната работа на самите родители. Това е много важно. Да. Лея Костова, например, с много, много сериозни познания по български язик. Това дете винаги идва с ето такава дебела книга. Шекспир чете в оригинал. Последния път, в който я видях, тя четеше на Изток от рая от Джон Стайнбек. На български обаче. На английски, на английски език. На английски език. Деян Митев. Той пък чете пак в оригинал Lord of the Rings. Андрей Митев. Андрей Мисалев, извинявам се, много умно момче. Той пък за трета поредна година е шампион по системата САБИС, по математика. Това са деца, които печелят наистина международни конкурси, международни състезания и показват своите знания на международно ниво. Добре, в това отношение имам още един въпрос, който също много се така често се говори, когато говорим за това нужно ли е на децата да ходят в българско училище, нали, в чужбина. Понякога аргументът е, че са много заети, особено по-големите деца, които имат матури, които имат всякакви други занимания. Ето, вие говорите за деца с някакви изключителни способности в една или друга сфера. Успяват ли
и какво ги мотивира да идват и на българско училище? Освен родителите. Да, децата, които аз познавам там, са ангажирани с учение от сутрин до вечер, 6 дни в седмицата, като шестия ден е с български език в българско училище Камбана. Както казах, модерно е да се учи там. Въпрос на престиж е детето да учи в добро училище, да посещава извънкласни занимания, да се изявява. Много е важно децата да имат поле за изява. И за това така ние мислим, плануваме да направим общо училищни конкурси с останалите училища от света, български да. Наши събратя. Има много такива конкурси. Да, много. Ние сме малки, млади, не знаем още и се надяваме да бъдем поканени. Ще участваме. Ще участвате за конкурсите на агенцията, знаете, така че убедена съм, че от другата година вече ще участвате пълноценно. Ще научите с другите. Колко са ли децата? 28 деца. 28. Започнахме с 28 деца. Това, че Министерството на образованието ни одобри, беше стимул много родители да се добавят, да започнат още. Всеки петък да записват децата нови, си. А с колко започнахте? Ние започнахме с 28 деца, но всеки петък, след одобрението, след като получихме одобрение от Министерството, започнаха да идват по 2-3 дечица. Аз силно се надявам септември месец да започнем поне 3 пъти повече деца да имаме. Супер. Като получихме запитвания от няколко родители за занималния детска градина за деца 2 и 3 годишни. Да, така че това е нещо, което ще го направим. Кадри. Имате ли кадри? За моя голяма радост имаме страхотен учител по български език и литература, който с голяма радост пое предизвикателството да преподава на нашите ученици. Това е Гергана Чешмеджиева Боволента. Завършила българска филология. Майка и също е била учител по български език и литература. Така че нашите деца ще бъдат много големи късметли да има такъв учител. В момента търсим учител по география и история. Ще се радвам, ако помогна да се намери такъв учител, колкото може по-бързо. Сигурна съм, че до септември месец ще се появи. Предполагам, че както навсякъде търсите учители между общността. Да, разбира се. Нашата прекрасна учителка заминава за Непал. Така че по география, така че сме в процес на търсене на такъв преподавател, но съм сигурна, че ще се оправим. Исках да задам въпроса дали им харесват на децата да ходят на българско училище, отново от контекста на това, че са много натоварени, че така нататък. Но предлагам да пуснем отговора на видео. Обаче преди това искам да ми разкажете с това момченце, кой е той... Андрей роден. Мисалев. Андрей Мисалев ли е това? Да. Андрей Мисалев написа това свое... произведение, да го наречем. Да, мен не идва думата мисли. Откровение. Даже не ми идва да го нарека есе. Това си е откровение. Да. Нека да го чуем. А по някакъв повод или? Да, повода беше конкурс на Българското национално радио. Литературен конкурс, в който нашите ученици участваха. Тоест, вие вече имате участие в конкурс. Вече може да се похвалите. Всичко, което знаем. Това беше единството, което знаем и веднага участвахте. Добре, нека да чуем Андрей. Имах много приятели. Имах всичко. За един ден живота ми се промени. Непозната държава, неизвестно училище, чужд език. Без приятели. Нямах нищо. Сега съм на 12 и от 3 години живея в Абу Даби, столица на Обединените арабски емирства. Посещавам две училища, английско седмично и младкрито българско неделно Камбана. В едното ме подготвят за бъдещето, а в другото ме запознават с моите корени. Отново се чувствам най-щастливото дете между училището, драма класа, отбора по плуване и баскетбола. Имам приятели от всички кътчета на земята. Всяка седмица, посещавайки училище Камбана, се завръщам в България. Отново имам всичко.
ще издам така една тайна. Колегите в телевизията, техническия екип имам предвид, обикновено не се заслушват в това, което се случва в студиото, защото иначе ще натрупат информация, от която ще им гръмне главата. Но когато моите колеги чуха това по време на подготовката, казаха, че настръхват. А вие сега ми казвате, че това дете е шампион по математика, т.е. някакво съчетание. Трета поредна година е шампион по математика. И е на 12 учи... години, уникално 12, подредена мисъл. 12 години. Е, да, учи в едно от най-трудните училища. Там, Шуефаст в... се казва. Всъщност САБИ се системата, по която преподават. И е много тежко да се учи в това училище. И въпреки това той идва... Той ходи на училище с голямо удоволствие. Знам от майка му, която е Мария Мисалева. Личи, тя да. Е част от екипа в училището. Да, аз също си позволявам да благодаря на Мария Мисалева за това, че ни съдейства да имаме тези материали, с които да илюстрираме предаването и видеоматериалите и снимките. И пожелавам приятен престой в България, приятно гостуване в България. И при него и двамата родители са да. Българи. Още едно предубеждение, което просто дори не ми е удобно да задавам въпроса, но все пак знам, че си задават въпроса много, много хора. Имате ли семейства, в които майката е българка, а бащата е местен? И как се отнасят местните бащи към това децата им да учат чужди език, чуждата култура и така нататък? Наистина не мога да отговоря как местните бащи се отнасят, защото нямам лично наблюдение, освен, че когато правихме тържество на 3 март... Ние, между другото, виждаме един местен баща. Местен баща. Много красива двойка, много хубаво семейство. Дойдоха чак от Шаржа, което е третото емирство. Колко далече? Доста далече. Не мога да ви кажа като километри колко е след Дубай се намира, така че е доста далеч. Те дойдоха специално за нашето тържество на 3 март, което обединихме тържество за баба Марта. Да. Да, много приятна среща беше с тях. Той изяви много така... Той говори български. Това, чист български. Той да не е учил в България. Не е учил в България, но искал да учи български. Жена му е изключително красива и очевидно го е научила да учи, да говори български език. А при вас няма ли деца от такива семейства? В вашето училище? От местни... Да. Не, няма. Няма. Нямаме за сега. Може би има, значи, като понаучат за вас, да, много вероятно сме, ще... Съвсем пресни сме като училище. Защото всъщност предполагам, че една част от българите в Дубай са именно в Абу-Даби, защото знам, че в Дубай също има, са така българки, омъжени за местни, така че просто може би е въпрос да научат за да. Вас. Всички са добре. Пожелавам ви го. Дано. Пожелавам ви го да се случи. Какви са така следващите стъпки на училището? Освен, че разбрах, очаквате финансиране от Министерството на образованието. Следващата стъпка, важна стъпка е на училището да открие детската градина, която вече споменах. Защото имаме желание от страна на родителите, има деца, има желание от страна на родителите да помагат. Вече имаме и самата програма как ще занимаваме децата. Ще учат, ще пеят, ще слушат българска реч, български приказки. Да, Министерството на образованието... А кадър за началното училище? За предучилищната? Имаме. Всъщност, ние разполагаме с преподаватели по рисуване, преподаватели по пеене, преподаватели по литература. И всички те ще се обединят. Примерно 15 минути ще рисува децата с професионалист, ще пеят с професионалист, български песни, филолог ще ги занимава по български език и така нататък. Ако трябва и йога ще правят на български език. Въпросът е да ще бъде интересно, да. Един въпрос, който винаги задавам. На какъв език си говорят децата помежду си, примерно в междучасията?
или така, когато са, не са в час. Да. Това е болка на много български родители, чиито деца живеят в Абу-Даби, конкретно ще говоря. Значи, те говорят на английски, да, децата. Дори родителите са българи, децата сякаш им е по-лесно да общуват, да, на английски език. В междучасията... Правите ли им забележки в междучасията? Значи, всички деца в училище, в българско училище се стараят да говорят български език. Дори и да не могат, те искат да покажат, че знаят. Дори тези, които не знаят български и те първо започват да научават езика, се опитват да покажат максималните познания по български език, които имат на другите деца или на учителя. Самата атмосфера е така приятна, доколкото виждам по реакциите на децата. Това е една от нашите цели. Да не ги стресираме с училище. Mm-hmm. Желанието ни е децата да идват с удоволствие. С удоволствие да се обучават, с удоволствие да играят със своите приятелчета. Комфортно. Най-важното да научат българската култура, да я заложим дълбоко в сърцата им, за да могат традициите по-късно да ги предават на своите деца. Също още един традиционен въпрос. Как успявате, след като вече сте част от, така да се каже, българската образователна система? Това обаче си има и своите отговорности, т.е. вие имате задължения за определени часове, за определена тематика, ако не часове. Как успявате да съберете в този единствен ден, вие само в петък работите, нали така? Да, в този единствен ден и необходимото знание, и в същото време културата, традициите, всичко това, без което иначе няма смисъл. С много труд, с много систематизирана работа, с планиране на работата, без планиране не се получават нещата, и най-важното, с огромно желание. Татяна Дамянова след обучението, след учебните занятия, събира децата и започва да танцуват народни танци. Има някои деца, които казват: мамо, ние идваме само заради последната част. Много ни харесва. Така че това е. Всеки с каквото може да помогне, за да хареса децата повече идването на училище, на българско училище, го прави. Предполагам, че това е свързано и с по-така широк кръг българи. Тоест, предполагам, че празненствата са ви и за родители, не само за деца. Изобщо, училището успя ли да стане център на малката българска вселена? В Абу-Даби, смея да твърдя, да. На последното тържество, което направихме 24 май, имаме рисунка на Свети Кирил и Методий, който беше подарен, направен от една майка, която е художник. Mm-hmm. Много сме горди и благодарни за този диптих, който тя сътвори за нас и го подари на училището. Друга майка, Веселина Митева, тя пък подготви децата да изпеят прекрасно песничките за тържеството. Просълзихме много хора. Нека да чуем всъщност или песничката, или стихотворението, което е наред, колеги, именно, аз доколкото разбрах, това е от празника на буквите. Да. Тези видеоматериали, които ни предостави Мария, са от празника на буквите. Да. Моля, видео, колеги. Какъв разкош, какъв размах и изразивост, жива. А, Б, В, И, Д, И, Д, И, Ж, дете спича, както се лежа. До скоро баба ми кръсти не чете, на гости докато ни бях, аз трете. Няма вече да чете, само шарове и шапки ще плете. А тук аз ще хвана и една скитана книга, дете се доби за да повдига, е ще прочетая сам, докато закуската се яко. Току-що ми казахте в тези секунди, че момиченцето не е знаело български. Ясмин. Да. Тя е от смесен брак. Тя е от смесен брак, а не знаеше български изобщо. Но от първия ден... И от ноември до май
Тя в момента рецитира стихотворение. Да. Уникални сте, наистина. Благодаря. И да. Си личи, че им достави удоволствие. А да. Младежа Андрей продължава да ме изненадва. Просто за... От математик не очаквах отношения, защото си се знаем, че децата даже и научават наизуст, но не всеки може да го прочете с... Той просто има отношение, с невероятно отношение. Много са талантливи децата и аз наистина чакам с нетърпение бъдещето, за да се гордея с тях. Сигурна съм, да, че ще се... Да, че от сега вече може да се гордеете. Да, но те имат голяма перспектива. Нека да чуем и песничката в изпълнение на, така, доколкото виждам, така, голяма група от училището. Това е една много любима на всички песничка. Как са на различна възраст? Ужасно трудно ви е. Да, не е лесно, защото както вече стана дума, не само, че различно нивото им на владеене на български език. Възрастовата разлика е чувствителна. Стараем се да отговорим на изискванията на различните групи деца. Не е лесно. Наистина изисква сериозна подготовка и сериозно отношение. Особено това отношение, очакват, да, от нас и родителите. И мисля, че така като за начало се справихме добре. Поне целите, които си бяхме поставили като за първа година, ги изпълнихме. Много силен старт. Да. Наистина. От следващата година... Много разчитаме на учебниците вече, които училището ще има. Мисля, че ще бъде и по-лесно да се подготвят и часовете. Може... А тази година как изкарахте без учебници? Или който откъдето, какво? Тази книга е плод на липсата на учебници. И... Когато нямаме книги, си ги пишем. Си ги пишем. Чудесно. Когато свършиха наличните източници, с които разполагахме, се наложи просто да си измисляме текстчета, леки текстчета, които децата да четат, да се упражняват в часовете. И за малките ученици става дума. И така се получи тази книжка. Нека да кажем, че сте майка на две малки деца, които те първа на 5 и на 4, казахте. На 5 и на 6 години. На 5 и на 6. Лоренс и Никола. Които четат ли вече? Да, да. Баба му, майка ми, Ненка Минкова, е много горда с един подарък, който моя син ни направи. Написа: "Обичам те, бабо, това е подарък за теб." Но го е написал... Аз не знаех, че той може да пише на български. Написал го е на български и в момента е закачено в рамка вкъщи. Естествено. Рисунката и с този поздрав, така че да. Чудесно. Те говорят български. Аз искам да прочета с ваше разрешение още две неща. Едното се казва "Година" и е всъщност по два реда за всеки от месеците на, да, годината. "Топли ръкавици, шапка, шал, тази нощ градът е побелял. Малък сечко блед, локви, езера, реки покрити след." Това е февруари, естествено. "Март, и зад облаците сиви се подават слънчеви лъчи и гриви. Април, птички пеят в цъфнали дървета, а децата карат бързи колелета. Май, слънчице и кротък дъжд, дъждец дъга пастроцветна на тихия градец. Юни, ваканция, ура, глъч, смях в детската игра" и така нататък. Аз искам да попитам по повод тази книжка. Има ли начин най-малкото децата в другите български училища по света да се здобият с тази книжка, защото стихчетата действително са лесно изговорими и предполагам, че лесно се запомнят и биха
Аз съм убедена, че колегите ви от другите страни много ще се зарадват. Въпросът има ли? Благодаря ви. Съвсем наскоро подарих на Агенцията за българите в чужбина няколко екземпляра с молба тези книжки да стигнат до нашите учебни събратия в другите държави, като един своеобразен поздрав от училище Камбана в Абу Даби към тях. Като огромното ми желание е да се свържем с нашите колеги от целия свят и да си помагаме, да си сътрудничим, защото ние сме млади и имаме нужда от подкрепа, имаме нужда от съвети, имаме нужда да чуем опит. Ето, вие казахте, че още от 1994-та година, когато започнахме да правим конкурсите литературния, после на рисунка, всъщност от литературния тогава открихме българските училища в чужбина, които те не са създадени от България. Те са съществували, създавани. Ето, този разказ, с който започнахте с телефонното обаждане. Знаете ли колко пъти съм чувала подобна история? Телефонно обаждане, дай да го направим. Искаш ли да го направим? От това започва и хората го правят. Значи има необходимост. Така е. А когато има необходимост, оттам нататък и вече въпрос на усилия, аз много ще се радвам да училището в Абу Даби да стане член на Асоциацията на българските училища в чужбина. Необходимо е, да. От мен ще имате препоръка, защото са необходими две препоръки, така че още сега ви обещавам препоръката. Така, през целия този разговор и още предварително, като се запознахме, по принцип хората, които започват тази дейност, които започват да се занимават с тези неща, никой не започва да го прави с някаква корист или с някакви така много далечни мисли какво може това да донесе. Обикновено хората, които започват да правят училища, сдружения, го правят, защото това го иска сърцето им, това го иска душата им. При вас обаче така не искам да изглежда, че си търся някакъв повод, но дали това, че сте от едно много възрожденско място, има значение родом, има значение за този плам, за този огън, с който работите? Ами, възможно и това, да, аз съм от Карлово и съм много обичам родния си град и съм много горда, че съм съгражданка на много дълъг списък големи български личности, които са родени там. Като започнем от Левски, Васил Левски, Евлогий Христо Георгиеви, братя Гешеви, доктор Иван Богоров, Васил Кирков. Имена, с които сте. Толкова много са те. Всички те, независимо къде са учили, живели, някъде по света, са се върнали в България и са дали своя принос на българското общество. Възможно е Балкана да ражда, да е дал нещо, така, мая, за да сме борчески настроени, за да можем да не се спираме пред... Борчески настроени е едно, обаче, вие го казахте, едно е да си борчески настроен, това е качество, това е чудесно, но желанието да дадеш на другите от времето си, от енергията си, от знанията си... Знаете ли, когато се занимавах с организацията на училището, тогава наистина почувствах нещо свише. Почувствах благословията да дадеш на хората нещо, от което те имат нужда. Българите в Абу Даби, тези с които се запознах, те казах, имаме желание, но не можем да направим училище. Трябва някой, който да драсне клечката. Да, успях така или иначе с помощта на много хора, но най-вече заради желанието, което тези българи имаха в очите, и те го доказах. Те имат заслужават. Да, обаче след като се заговорихме за народопсихология, за това, което ни е дадено от Балкана ли, от Више ли, в едно от интервютата, които прочетох по медиите, мисля, че беше пак във връзка с откриването на училището, споменахте, че след като това, че
Министерство на образованието така ви прие под своята шапка, под своето крило по-скоро, помогна да преодолеете скептицизма на някои българи. Пак са българи. Откъде идва този скептицизъм според вас? Или просто различни хора? Негативността си е неоправданата негативност. Аз реших да не използвам думата негативност, да използвам скептицизъм. Да. Добре, скептицизма, да кажем, неоправдания си е част от нашата народопсихология. Не е изненадваща. Аз ги разбирам тези хора, които изчакваха да видят какво ще се случи, дали сме сериозни, дали училището ще се развие в правилната посока. Те са имали своите основания и са добре дошли. Всъщност да, значи нищо страшно, различни сме, но важното е, че една добра кауза може да ни обедини. Да. Аз мисля, че това е един чудесен финал за нашия разговор. Бих искала да ви помоля, ако искате, да отправите думите на благодарност, на пожелание към зрителите, това, което ви е на душата. Искам да отправя благодарност към всички тези хора, които ме подкрепиха през трудния път на организация на Българско училище Камбана в Абу-Даби. Искам да пожелая успех на моите колеги, които остават да развиват училището. Това са Валерий Мирчев, Гергана Буволента, Мария Мисалева и очакваме с отворени врати всички българи, които биха желали да помогнат и да преподават и да бъдат част от екипа на Българско училище Камбана в Абу-Даби. Много ви благодаря за тези хубави топли думи, за участието, за това, че ние направихте съпричастни към поредното, хубаво, красиво българско дело зад граница. Аз ви благодаря за поканата. Ние ще си кажем довиждане и ще оставим зрителите с още едно изпълнение на вашето училище, с една песничка, която е много любима на поколение българи, както в България, така и зад нейните граници.